Давай, давай, карай! Иска ли? Някаква много да букаче. Абе, трябваше да го прескочиш, бе! Коя? Те нещо! Я ти го прескочи. Ей, да покучи. Да, защото няма да... Точка, дай газ да прескочи френчета. Пак, понеща много дълго. Няма станете. Знаеш как ще стане? Никак. Оттам, помниш ли деца мъчих да прескочи една канавка да дигна предница? Знаеш какво става? Дигна и във въздуха газ. Дух ми направо ще завих от дупката. Ай, те е долу.